Йоу! Йоу! Сиско! Съм на Димчо. Да, И много други. Поздрави на всички да си живи здраве. да, Стойте тези срази, деца случват. естествено. Новата генерация. 9-4. Прави история. Ари. Бавиш се, бавиш се, влизай. Давай. Сега правя ритъма, брат ми. Слаб си. Исках да кажа Слаб римата, съм. брат ми. Единствен пород да си, батко ти задминава и хаябуси. А ти насреща мистра Банси, бягай, шедеш свери. Оп, Да увери се съвери, не ме кефят тия работи. Има печалба, обаче няма начин да излезеш чист. Аз вкъщи се занимавам с глупости. Да. А ти навън пак ходиш кът разбици, пребици от собствените си интриги ли? Ебан си. Не те ме зяба като мишка в трици. А ти, брат, не ме мисли за just the next pussy. Няма такива работи. Бачка най-добре с лирики, меки цици и автомати. Пак ли са те барнали? Търсиш си адвокати ли? Папарати снимат с камери някакви яки, малки, сладки, каки котенца. Дай сега да ти отворя темата, дали и да те вече мокри са. Do not call me everyday. Спри са, вече не са трай. Сиско не може да бави, вади торби пълни с мари, парили, ха. Давчак и хапелита пак. Да. Не се навеждай, брат, наоколо е пълно с педераси, не им обръщай внимание. Знаеш, че ние сме други раси с мръсно подсъзнание. Мама им. Няма време за терзания. Дай парата и гледай оня как го прави. За кеф. Това да не ти е игра на дартс, ей. Аре, бягай и не ме занимавай. Не те кефе, не ме харесваш, обади се и се махай. Can't stop, man, for life, man. Бе така, бе, man. Ай. Тъй ще го пусна. Не ме харесва, май, тъй ще го пусна. Забравиш за главата. Ай.